Здравейте и от мен. Последните няколко пъти говорих за великото поръчение, последните три пъти, и преди да почнем ме базикаха, като казаха, че ще заглавят стрима, който имаме онлайн, пак за великото поръчение, но не бойте се, ще говорим за нещо друго този път. Ще говорим за историята на Давид и Голиат, която предполагам ви е много добре позната, но сега ще я погледнем отново, за да я затвърдим. Може да отворим библиите си на Първо царе, 17 глава. Няма да я четем цялата, но защото е много дълга, но съм избрал няколко пасажа, върху които искам да се концентрирам. Все пак ще говорим върху цялата глава. И така. Сега ще четем от 1 до 11 стих. След това, като свикаха филистимските войски, войските си за война, събраха се в Сухот Юдин и разположиха стан в Ефес Дамим между Сухот и Азека. А Саул и израелевите мъже се събраха и разположиха стан в долината Ила и се приготвиха за бой против филистимците. Филистимците застанаха на хълма от едната страна, а Израил застана на хълма от другата страна и долината беше помежду им. И от филистимския стан излезе юнак на име Голиат от Гет, 6 лакътя и една педя висок. Той имаше меден шлем на главата си и бе облечен с люспеста броня, тежината на която беше 5000 сикли мед, а с медни набедреници и меден щит между раменете му. Дръжката на копието му беше като кръсно на такач и острието на копието му тежеше 600 сикли желязо и щитоносецът му вървеше пред него. И той застана да извика към израелевите редове. Защо излязохте да се приготвите за бой? Не съм ли аз филистимец, а вие Саулови слуги? Изберете си един мъж и нека слезе при мен. Ако може да ме бие, ако може да се бие с мен и да ме убие, тогава ще бъдем слуги на вас. Но ако му надвия аз и го убия, тогава вие ще бъдете слуги на нас и ще ни се подчинявате. Филистимецът рече още: аз хвърлям презрение днес върху израелевите редове. Дайте ми мъж да се бием двама. А Саул и целият Израил, когато чуха тези думи на филистимеца, се смаяха и се оплашиха твърде много. Така. До тук виждаме Голиат. И ще се фокусираме първо върху него. Тук съм си извадил записките. Не успях да ги принтирам. Технически проблеми, но ще ми простите. Очевидно е, че Голиат е злодея. Той излиза и говори презрително към Божия народ. Описан е и изглежда като някакво страшилище. Огромен, силен. Със сигурност той се мислеше за най-силния и най-вероятно беше най-силния, поне там на бойното поле. Имаше много впечатляващо, освен телосложение и въоръжение. Имаше шлем, броня, за която е споменато колко тежи. На мен лично сиклите нищо не ми говорят, но доколкото успях да разбера, около 60 кг тежи тази броня. Аз самия съм 75, да кажем, така че тази броня е голяма част от моето тегло. Също има щит, има меч, има две копия, едно късо и едно за хвърляне. Копието за хвърляне, острието на това копие е 7 кг. Не знам как се хвърля нещо такова и то надалеч. Но явно е бил силен. Без съмнение всичко това му е давало такава сигурност и затова излиза толкова уверен в себе си, че ще победи. Който и да му покажат отпред, той ще бъде по-силен, ще надвие. Реално той, ако имаше какъвто и да е проблем, просто отива и извива му врата и проблема вече не съществува. Днес, когато бях на работа, на обяд ми разказаха една история. Няма да влизам в подробности, но случката се случва на плажа. Става някакъв проблем и се сбиват няколко човека. Там стават някакви хватки, кой знае бойни изкуства, кой не знае, няма значение. В един момент идва един човек, огромен, висок, с големи мускули, изваян, вдъхва респект само с присъствието си. И разтървал ситуацията, успокоил всичко и вече нямало проблем. Естествено, това помогна му, че е бил и полицай с униформа, но това няма значение. Все пак
ръста и телосложението му е помогнало, както би помогнал на Голиат. И съм сигурен, че сега, ако имаш такова телосложение, те ползва, но има и други неща, които са някакси подценени вече, които носят повече сигурност. За мен сигурност, такава сигурност би било, ако имам жилище, може би и имот за почивка, имот за поднаем, така, ако имам кола, две, три, така да си устроен, че да нямаш нужда от това, не зависиш от никой. Естествено, най-богатите хора на земята са точно такива, както и Голиат е бил тогава, недосегаеми. Правят каквото поискат и общо взето няма нещо, което да не могат да си позволят. Със сигурност, ако бях в тяхната позиция на тези богати хора сега, като Илон Мъск, Бил Гейтс, ще ми е много трудно да не се възгордея и да не забравя Бог и да си помисля, че аз съм голямата работа и да тръгна да правя каквото си искам. Естествено, това е резултат на това, че се гледам през човешки си поглед, както и Голиат се гледаше през човешки си поглед. Не, че е лошо да имаме неща, Бог ни благославя и материално, но със сигурност ние не сме благословени за да мачкаме и да потискаме другите около нас, да хулим. Ние сме благословени за да благославяме ние, хората, които са около нас. Голиат явно беше против Бог и си беше повярвал, че можеше да се изправи пред него. Той беше наясно, беше застанал със своите богове срещу боговете на израелския народ. По това време така са стояли и битките. Не са мисли, че излиза само хора срещу хора, но и боговете им се бият. И който надвие, неговите богове са по-силни. Проблема по-скоро идва в това, че и другите хора гледаха с човешките си очи. Естествено, филистимците бяха много спокойни и му се довериха да го изправят сам и да заложат всичко на него, казвайки, ако той победи, печелим. Ако той загуби, губим. Но ние сме сигурни, че спечели. От другата страна на фронтовата линия виждаме обаче една съвсем различна картинка. Евреите са треперещи от страх. Царя трепери от страх. Този, който се очаква да е най-близо до Бог, беше забравил за него, беше забравил за силата, която Бог носи, която Бог притежава и мереше собствените си сили, собствените си възможности, гледаше себе си и армията си и не виждаше нито един, който да може да се опълчи против него, против Голиат. По-нататък в историята се срещаме с нашия герой Давид. Няма да чета този пасаж, но ще ви го разкажа набързо. Давид през това време е бил при овцете на баща си. Баща му го праща да провери как са неговите братя, които са на фронта, защото са по-големи и иска да прати храна на синовете си. Това ми напомня за историята на баща ми, как когато е бил студент, баба ми му е пращала компоти, колети. Да. Давид закарва нещата и заварва една много страшна и неочаквана картинка. Армията седи, никой не се бие и той в последствие чува и това, което Голиат казва, тези отвратителни обиди, които той отпраща към народа му и към неговия Бог. И Давид тогава решава, че той ще е този, който ще се изправи, пита какво ще получи този, който победи Голиат и ще спрем до тук. Като го гледах така текста, до тук ми изглежда все едно, че Давид няма много голяма разлика. Нали, знам, че той трябва да е човека по Божието сърце, чували сме го това, но това, което чета до тук, не ми изглежда така. Все пак той си търси собствения интерес. Той пита, какво ще получи той, който победи. И в крайна сметка, това, което победителя получава, е нещо много голямо. Получава царската дъщеря и рода му става свободен, което означава, че няма задължения към царя, т.е. няма данъци, децата в този род не отиват в армията, такива неща. И това е голяма награда. И си казвам, добре, той си мисли,
прави си сметката, казва, нямам какво да рискувам, отивам, нали, ще се пробвам. Но сега ще видим всъщност, че Давид е малко повече от това. И ще прочетем от 32 до 47 стих, т.е. аз ще прочета. И Давид каза на Саул, Давид, след като казва, че той ще се бие, естествено това става, това тръгва като чума, този слух тръгва като чума и с войниците и всички разбират, че има някой, който се най-накрая се навил да се изправи срещу Голиат. И това стига и до Саул, и Саул извиква този смелчага. Та сега виждаме този разговор. И Давид каза на Саул, да не отпада сърцето на никого заради този филистимец. Слугата ти ще иде и ще се бие с него. Но Саул каза на Давид, ти не можеш да идеш против този филистимец и да се биеш с него, защото ти си момче, а той е воин още от младостта си. А Давид рече на Саул, слугата ти пасеше овцете на баща си. И когато дойдеше лъв или мечка и грабнеше агне от стадото, аз го прогонвах и го поразявах и отървавах грабното от устата му. И когато се хвърляше върху мене, хващах го за брадата, поразявах го и го убивах. Слугата ти е убивал лъв и мечка и този необразен филистимец ще бъде като едно от тях, понеже е хвърлил презрение на войските на живия Бог. До тук, ако спрем, пак Давид изтъква себе си. Казва, аз съм голямата работа, аз съм убивал лъв и мечка, ще го убия и този. Това, което казва веднага след това, е по-впечатляващото. Рече още Давид, Господ, който ме отърва от лапата на лъв и от лапата на мечка, той ще ме отърве от ръката на този филистимец. И Саул каза на Давид, иди и Господ да бъде с теб. Тогава Саул облече Давид дрехите си и сложи меден шлем на главата му. И облече го с броня и Давид препаса неговия меч на доспехите му и се постара да поврави, защото не беше свикнал с тях. Тогава Давид каза на Саул, не мога да ходя с тези доспехи, защото не съм свикнал. И така Давид ги съблече. И взе тоягата си в ръка и като си избра 5 гладки камъка от потока и ги сложи в пастирската си турбичка, той се приближи към филистимеца с прашката си в ръка. И филистимеца напредваше и се приближаваше към Давид и щитоносеца вървеше пред него. Когато филистимецът се огледа и видя Давид, презря го, защото беше още малко момче, рус и красив наглед. И филистимеца каза на Давид, куче ли съм аз, че идеш против мен стояга? И филистимеца проклет Давид с боговец. И филистимеца каза още на Давид, ела при мен и ще дам месата ти на небесните птици и на земните зверове. А Давид каза на филистимеца, ти идеш против мене с меч, копия и щит, аз ида против тебе в името на Господа на силите. Бог на Израилевите войски, върху които ти хвърли презрение. Днес ще те предаде в ръката ми и като те поразя, ще ти отнема главата и днес ще предам труповете на филистимската войска на небесните птици и на земните зверове, за да познае цял свят, че има Бог в Израил и да познаят всички тук събрани, че Господ не избавя с меч и копия, защото боят е на Господа и Той ще ви предаде в нашата ръка. Амин. Разликата между Давид и всички останали в армията на Саул, включително и Саул, е това, че той не беше забравил откъде идва силата и той не беше забравил онова, на което те трябваше да уповават. Не е множеството, не е бройката на войниците, не е силата на индивидуалните войници, а е това, че те излизат в Божието име и че защитават, че се бият в името на Бог. И че Бог е с тях. За разлика от другите, които, поглеждайки към себе си, се виждаха недостатъчни. И естествено, че тогава ще се страхуваш, но винаги можем да си спомним и трябва да си спомним, че Бог е с нас и че имаме една по-голяма сила зад себе си. Освен, че те не виждаха себе си като силни, те не виждаха и Давид. Той им каза какво иска да направи. Той им каза, че излиза в името на Бог и че Бог ще е този, който ще воюва вместо него. Но те пак се страхуваха. Това пак не ги привдигна, пак не ги върна към вярата, която трябва да имат в Бога си. Те го подцениха го и Саул, и защото той се опита да го въоръжи. Саул го погледна и каза, добре,
ще излезеш в името на Бог, ама вземи бронята, моята броня, най-хубавата броня, тя ще ти помогне, тя ще ти даде сила, нали, ще те запази. Обаче това по-скоро повреди. По-скоро беше като спънка, буквално Давид не можеше да върви. И той махна всичко това и избра да тръгне по начина, по който Бог го беше повел, без нищо, и взе само една тояга, камъчета и прашката си и тръгна срещу най-силния на земята тогава. Ако стоим пред избора, пред избор, който е подобен на избора на Давид, да изберем въоръжението, което е от Бога, и човешко въоръжение, дали ще е буквална броня, или ще са друг вид удобства и сигурност, трябва да избираме и да вярваме в това, което Бог има да ни даде. Дори да изглежда недостатъчно в нашите очи, Бог знае много повече от това, което ние знаем, Бог вижда много повече от това, което ние виждаме. Това, което се иска от нас, е само да повярваме. Спрях да чета точно преди самата битка. Ние сме свикнали и филмите, които гледаме, ни показват едни зрелищни битки. С много екшън, с много поврати. По едно време побеждава единия, после побеждава другия. Когато побеждава лошия си, мислиш, о не, наистина ли ще надвие нашия? Изглежда безнадежно, но той някакси винаги успява. Тук битката е много по-различна. Казват си няколко неща, там е интересно, изглежда сякаш ще стане голяма патаклама. Нищо такова. Тръгват да се бият, един камък, удар и всичко приключва. Това просто показва, че Божията сила е много по-голяма от човешката сила. Давид излезе с Божията сила, излезе срещу най-голямата човешка сила и победи с лекота. След тази битка има развръзка и тогава евреите, вече обнадеждени от тази победа, тръгват, нападат войската на филистимците, които са абсолютно срутени, защото тяхната сигурност, понеже беше в земно и човешко и човешка сила, рухна, вече бяха абсолютно разклатени, те тръгнаха да бягат, евреите ги погнаха, настигнаха ги и ги избиха. И Давид и Голиат бяха сигурни в победата си. Победата отиде при Давид. Голиат беше очевидно по-силен и трябваше с лекота да победи, обаче беше победен с лекота чрез Давид от Бог. Когато сме с Бог, страхът не ни владее и не защото ние сме силни, но защото може да видим Неговата сила, която стои зад нас. Тази битка ми напомня на една друга война, която Бог води с греха. Подобно, както тук, няма не се развива по традиционен начин. Няма велики сцени, няма огромно сражение. Имаше просто един, който застана на кръста и пое цялата вина за всичкия грях на всички хора. По същия начин, след като той победи, както Давид победи и чрез него победи цялата армия, така и Христос, когато победи, чрез него побеждаваме и всички ние, които изберем да бъдем с него. Когато се подготвях на този пасаж, бях доста притеснен, защото не знаех какво да кажа. Този текст, аз лично, понеже съм израснал в тази църква, този текст го слушам от, може би е такъв, откакто мога да помня някакви неща. Знам тази история. Тя е толкова нашумяла и че влиза в фолклора дори. Вече всички знаят, като кажеш Давид и Голиат, всички знаят за какво става дума. И се молих и исках през този текст да видя Христос.
И съм много благодарен на Бог, че ми показа точно този, точно тези неща, които ви споделих преди малко. И този текст отново оживя за мен и видях, че дори нещо, което е дъвкано и изсукано години наред, може да бъде разчупено отново. И Бог отново го разчупва. И това слово няма как да остарее и да замъртвее. Извода, който аз си извадих, наистина е, че чрез Бог, чрез Христос, може да победим онези големи неща, които са в нашия живот, които изглеждат като непоклатими камъни, които няма как да помръднат. Имаме силата да ги преместим, имаме силата да минем през тях дори, стига да се доверяваме на Бог и да се доверяваме на Неговото време, на Неговия начин и да не спираме, да бъдем постоянни. Миналата година, когато беше летния семестър, се прецаках доста. Избрах един предмет, който се оказа по-труден, отколкото очаквах. Уж беше нещо, което напомняше на друг материал, който бях взимал преди това. И си казах, лесно, никакъв проблем. Уж дори проверих какво се очаква от мен преди да запиша предмета. Но бях пропуснал да видя, че това се води магистърска програма. Аз все още не съм завършил бакалавър. И започва семестъра, започват лекциите. В началото схващах нещата, ориентирах се, но с всяка една лекция, с всяко едно упражнение ставаше все по-трудно, по-трудно. Губех се все повече и повече. В края трябваше да завършим с доклад. С две думи, дават ни тема и ти трябва да я предадеш като урок на колегите. Аз не разбирам нищо на този етап. Питаха ни, имаше тази лекторката, беше предвидила пет теми и каза, изберете си, даде ми шанс аз да избера пръв. Аз нямам никаква идея дори какво да си избера, затова казах, Господи, ти ми избери темата и дадох шанс на всички други да изберат, аз да бъда последен. Остана последната тема за мен, взимам я и се подготвям. Първата дата, която беше за защита, беше май месец някъде. Подготвям се, изчитам материали, търся в интернет, нищо. За пръв път ми се случва нещо такова, търся нещо в интернет и ми излезе само един материал, който ми върши работа. Всички други материали, които ми излезнаха, които бяха примерно 4-5, не бяха много, всички други цитираха този материал, този един учебник. Намерил го учебника, извадил го, чета, първо, че на английски, дори нещата, които разбирах, трябваше да си ги превеждам, защото аз съм учил материал на български досега. Изобщо пълна каша. Отнеми супер много време, само за да разбера за какво се говори, какво остава, за да вникна и да мога да го преподавам този материал. Абсолютно невъзможно. Всеки път, когато се сетих за това нещо, стрес. Всеки път, когато си мислих за този предмет, тежест. Все едно съм хванал бронята на Голиат и съм си я качил на раменете и не мога да се изправя дори. Беше отвратително. Прекарвах дълги сесии, в които уча по 2-3 часа само по този предмет и сякаш не напредвам изобщо. Всеки ден не напредвам по никакъв начин. Така се случи, че първата дата не трябваше да защитавам на нея. Отложи се за 2-3 седмици по-късно, през юни. И аз казвам, супер, имам време, продължавам да се трудя. Пак нищо. Същото положение. Вече става една седмица преди датата, която трябва да защитавам и нямам почти никаква идея какво ще правя. И чак тогава се сетих да се помоля по този начин на Бог. Да го представя пред Бог и кажа, Господи, аз нямам силата. Покажи ми какво искаш да направя и аз знам, че ти ще дадеш другото. Ако каквото е твоята воля, това да бъде. Това, което направих е, буквално си написах като сценарий, научих го наизуст и в момента, в който ме питат нещо, което е отвъд този сценарий, рухвам. Няма значение, отиваме на изпита, идва моя ред да представям и аз си бях казал, в момента, в който ми зададат въпрос, просто ще обясня. Ще бъда абсолютно честен.
но нещо ме глождаше и реших да не чакам да ме питат въпрос, а да кажа още в началото да бъда честен. Казах, така и така, предметът е много интересен. Вие като преподавател го правите интересен, което беше така, не се подмазвах. И обаче просто не разбирам. Нивото, което се иска да покрия, е много над моето и се давя. И жената ме погледна, помисли, зададе ми няколко въпроса и в крайна сметка представих материала, изпях си песничката, седнах си. Тя ме пита дали съм писал домашни. Аз нищо не разбирах от предмета. Пробвах се да ги напиша домашните, не успях да ги предам на време. Тя каза, добре, пробвайте се да решите от домашните и ще видим. И аз на ум си казвам, добре, супер, ще намеря помощ, ще станат нещата, ще ми пиша тройка, слава на Бога. Докато си го мисля това, тя казва, аз сега мога да ви пиша 4, ако това ви устройва, но ако искате 5-6, мога, решете задачите. Слава на Бога, пишете ми 4, тръгвам си. Изобщо не исках повече да се занимавам. Излизам и не знам какво се случи. Чувствах се цено хвърча. Не по-лек, а направо хвърчах. Предполагам, това е един от голиатовците в моя живот. Сега съм изправен пред още един поредния изпит, но вярвам, че с Божията помощ, воля, какво даде, ще станат нещата. Това е от мен за тази вечер. Искам да се помолим Бог да ни дава сила и смелост да се изправяме пред нещата, които са трудни в живота ни. Отче святи, благодаря ти, Господи, за това, което правиш за нас, Боже. Благодаря ти, че си дал това слово. Благодаря ти, че си вложил живота в него, Господи, твоя живот. И наистина то, Господи, няма да изсъхне, няма да устарее, Господи. Благодаря ти, че ти го разчупваш за нас. Благодаря ти, Господи, че премахваш оковите в нашите умове, които ни ограничава да разбираме думите, които си изпратил към нас, Боже. И се моля, Господи, сега конкретно това, което днес разсъждавахме, което днес четохме, Господи, нека да работи в нас. Нека, Господи, да ни изпълва. И се моля, Боже, да се научим, Господи, да ти се доверяваме. Помагай на нашето неверие, Господи, защото то не е малко. Моля се, Господи, всеки един тук има нещо, което го притеснява, има някаква крепост, която стои пред него. Аз се моля, Господи, помогни ни, Боже, да видим, че ти владееш на всяка една крепост, че ти владееш на всеки един проблем, на всяка една трудност, Господи. И се моля, Боже, да ни дадеш това, от което имаме нужда, за да преборим това нещо, Господи, което стои в живота ни, Татко. Вярвам, Господи, че тези неща не са случайни, че те не са само за да се мъчим, Господи, но аз ти благодаря за трудностите, които си поставил в моя живот, защото чрез тях, Боже, аз те познавам, чрез тях, Господи, аз те виждам в нова светлина и се доближавам до теб, Татко. Благодаря ти за всеки един урок, който ни учиш и се моля, Боже, помогни ни да научим сега този урок, Татко святи. В името на Исус ти благодаря за всичко, което правиш за нас и отдавам цялата слава на теб, Боже небесен. Амин.